И здравейте, аз съм Александър Бега и днес игра Minigеймс. Така. Имам чувството, имам дежавю. Май миналия път бях точно на това място. Не съм сигурен. Така. Имаме тракер. Показал къде са другите играчи. Flower. Така, трябва да намеря нещо интересно. И да намеря. О, минута. Това е добре. Вече има PvP. Не е хубаво. Трябва ми айрон, злато, диаманти, нещо. Супер. Трябва да намеря някой да убия. Кой обаче? Писи. Така. Не като миналия път да се само изгоря, кажа. Ужас. Не мога да намеря никой. Няма смисъл да копая, само да ги търся и да ги убивам. Колко много цветя, ако това беше Flower играта, щях да съм добре въоръжен. Много добре въоръжен. Ето ми повече време. Още някой умря. Това значи, че някой стана много силен. И аз трябва да намеря този някой да го убия, преди той да убил мен. Или някой друг да убил мен. Така. Айде, ладно, вземи. Добре. Равин. Равин, бързо към равина. А не, това не е равин. Ужас. Надеждата ми. След 1 минута и 19 света става по-малък. Затварят се стените и който остане извън стените умира.
Аз нямам нищо. Кол, не ми трябва кол. Също ще ми трябва, ако намеря айрон, да се направя печка. Толкова много неща не мога да намеря айрон. Малко айрон ми трябва просто. Да бордера започва след 30 секунди. Ужас. Не знам колко път съм казал ужас. Players. 3 човека. 3 ужаса. Една. И бордера се затваря. Това съм в правилната посока. Овце. Чудесно. Не ми трябва за нищо. Освен за храна. Ми се влиза навътре, защото бордера се затваря и може да ме затвори вътре и аз няма как да избягам толкова бързо. Така, кокошки. Пили. Супер. Направо супер. След 2 минути започва дятмача. Аз имам само много храна и дърво и меч. Нищо. Почти нищо. Дала другите нямат късмет. Не. О-о. О, айрон. Сега трябва да бягам. Иначе ще умра. 14 айрон, това е чудесно. По-хубаво го няма. Не. Една минута и 21 секунди. Shit. Се 8 секунди. О боже. Намеря още едно айрон, само едно айрон. Не. Не. Нищо. Пак нищо. Десет секунди. 6,
5, 4, 3, 2, 1. Останах на 9 минути. Ще се радвам да видя. Ето го. О, той не е оборудван. Ела ми тук. Тях такова. Така, ето. Дали беше лесно? Много лесно. За първи път печеля. Това е чудесно. Така. Сега. Това беше за този епизод. Аз бях Сандър БГ. Да, точно така печеля. И